ние сме различни от всички други политически субекти. Ние не сме под контрола на сатанизмът, не сме под контрола на тайните окултни общества, не сме под контрола на ционистите от апартейната ционистка шовинистична държава Израел. Този герб е фалшив герб. Този герб не фигурира в основния закон на Република България. Това е Конституцията и записано в член 5 алинея 1 от именно тази Конституция, че какво? Нито един друг закон не може да противоречи на основния закон и това е Конституцията на Република България. Няма как ти да приемеш закон през 1997 година, с който да отмениш за член от Конституцията на Република България, при положение, че е записано в член 5, че нито един закон не може да противоречи на член от Конституцията на Република България, тъй като е върховният закон. Ето го истинския герб. Ето това е истинския герб. Записано е точно, коректно, ясно. Всеки един от вас може да го провери член 164 от Конституцията на Република България, където е записано, че герба се стои от изправен лъв, поставен във формата на щит, ето го щита, на тъмно-червен фон. Точно това е записано в член 164 от Конституцията на Република България. Никакви грелове 3, никакви царски колони, никакви кръстове, никакви колонки, нищо. Нищо, абсолютно нищо. Това е знак, корпоративен знак, който се обозначава корпорацията България. Този знак може да намерите на цигарите Ротманс, Малборо или всички уния, които са King Size, т.е. предприятия на корпоративната, глобалната корпоративна система. Така че аз не виждам какво лъжа и какво маме, какво манипулирам. Но така иначе постигаме нашата цел. И днес, естествено, по заповед, която получих свише, тази бесилка вече ще бъде в моята ръка, с която да им покажа на цялата политическа хунта и върхушка какво ги очаква. Очакват ги нов народен съд, нов народен трибунал, нов Нюрнбергски процес по Нюрнбергския кодекс, който все още е активен и актуален, за медицинския фашизъм, който те осъществиха, по протокол, който няма нищо общо с лечението на двустранна бронхопневмония, а още поне 200, 300, 400 хиляди ще бъдат умъртвени умишлено с болестите, които в момента те са на главите им: рак, всички видове рак на панкреас, рак на злъчката, рак на пикочен микрограм, на простата, на матка, миоми, на гърди, на хипофизи, на щитовидни жлези, на бял дроб, черен дроб, инсулти, инфаркти, каквото се сетите, което е в резултат на ваксините убийци, които са с едно биологично оръжие за масово унищожение. Дами или сестрински брати, чакат ги безсилките, тези уроди, тези изверги, тези касапи на българския народ. Тази безсилка ще продължава да бъде с мен и по БНР, и по БНТ, докато се осъществи, което сме ние длъжни да извършим. Нов народен съд, нов народен трибунал, нов Нюрнбергски кодекс, процес по Нюрнбергския кодекс, но този път истински, да стигнем до върха на пирамидата, все виждащо около илюминати, глобалисти, розенкройцери, масони, ционисти, всички уния, които участваха в един престъпен план, сговор за унищожаването на българския народ. Ние сме различни от всички други политически субекти. Ние не сме под контрола на сатанизмът, не сме под контрола на тайните окултни общества.